Здравейте, уважаеми госпожи и господа! Вие сте с предаването Изгнани циклети по най-българската и най-арменската телевизия СКАТ. За да се родолюбец и патриот се искат дела. Иска се определен принос към обществото, в което живееш. Ще ви запознаем с творението на един истински такъв в България. Творение, което наистина ще остане за поколенията. Той е патриотично и е в сърцето на първата българска столица – Плиска. Нека открехнем завеста. Той човек, който го е направил, е много умен и заслужава голяма похвала от нас. Да, той е тук до вас, ако искате, можете лично да го поздравите. Ето тук е господина с белите дрехи. Това ли момче? Да, благодарим това на момче. този мъж. Да, ето този е господин. Мамале, 80 години съм. Разбираш ли български? На 80 години не съм виждала такова нещо. Много ми харесва всичко. Че това е нещо уникално. Не само за нас, за България, това е уникално. Ние сме дали азбуката на половината, както се казва, не само на Европа, на половината свят. И на нашата азбука, на кирилицата, говорят много народи. Това, което може само да ни радва и да се гордее. Много хубаво, да. Типично българско, да, славянската азбука, всичко направено е много красиво. Благодарим на тия хора. Да се помни, да се създава българското, каквото е било някога. Център на българщината, така ли да разберам, се обособило? Да, направо. Карен Алексанян има своята мисия и концепция, но нека видим и чуем любопитни подробности за двора на кирилицата, които не са чак толкова широко известни. През април 2015 два запечатани тира спират на граничния пункт между Грузия и Турция за проверка. Виделите какво ли не, турски митничари смутено се почесват зад врата. Товарът е уникален. Всеки камион превозва единствено по 15 букви. Само дето те са високи над 2 метра и тежат по половин тон. Означените гранични служители не откриват нищо нередно, документацията е изрядна и бариерата е вдигната. 15-тонната българска азбука продължава към крайната си точка – Плиска. Какво е посланието на Карен Алексанян, идеолога и създателя на двора на кирилицата в първата българска столица след малко? Именно той дава поръчката на известен арменски скулптор да изработи от камъка туф 30-те букви. Всяка една се откроява не само с графичната си линия, ами и съдържа символна дума, която започва с нея. Алексанян идва в България през 1994 година, буквално за няколко дни, по бизнес дела. На първо време престоя му се удължава, а в последствие става траен. Омъжва се за българка от арменски произход от Шумен, а с днешна дата е известен като автор на един от центровете на българщината. В него може да бъдат видяни паметник на цар Борис I, величествен монумент на светите братя Кирил и Методий, голям християнски кръст, параклис и хронологичната история на кирилицата, събрана в картини.
И докато всичко това е реализирано с частни средства, то в близост държавата възстановява някогашната величествена базилика. Цяла Плиска е пропита с история и Алексанян е убеден, че това е българския Иерусалим. Потенциалът за голям туристопоток е на лице, остава обаче той да се развие с дружни усилия. Алексанян не е от хората, които обичат показността. Рядко може да бъде видян да дава интервюта. Той обаче беше наш събеседник и беше кристално ясен пред камерата. Искам да подчертая, че интервюто е взето малко преди същинския листопад навън. Идеята се роди 2008 година. В Армения видях каменните букви от арменския алфавит. Тогава се замислих, че кирилица, която е азбука на половин милион, на 500 милиона хора, нямат подобен паметник. Свързах се с арменския скулптор, който беше изработил арменските каменните букви. Помолих. Поканих го в България, показах място. Измислих символите, почти всяка буква има символ, направена ръчно. Символиката е такава, че да е ясна не само на българи, а и на останалите хора от така наречения кирилския свят. Примерно на буква П, пауни, на буква С, слънце, на като комбана, буква Б, Бог и така нататък. Интересна историята с камъка. Е ясно, че в България няма такъв камък, а изработката е станала в Армения. Също така и транспорта през Турция, така ли? Да. Всички букви бяха поручени на арменски каменоделец, както казах преди малко, защото арменските каменоделци са най-добри. Почти всяка буква е изработена ръчно и с 2 тира доставена в България вече готови букви. Господин Алексанян, този район има крещяща нужда да се развие културно-историческия туризъм. С изграждането на двора на кирилицата и религиозния туризъм. В този ред на мисли, каква е вашата концепция? Плиска сама по себе си трябва да стане място за поклонение. Първо, че тук е създадена българска държава. Второ, че българи първи от всички славянски народи приеха православие като държавна религия и 1893 година кирилица беше приета официално в България в град Плиска като църковна и официална азбука. Така че Плиска трябва да е място за поклонение не само за българи, а за православни и за останалите хора от други народности и религии от кирилския свят. Оценява ли се това според вас? Всичко това, което е изградено тук за последната година, нали се функционира и малко повече? Открихме 2015 година на 2 май. Приурочихме откриването към празнуване на 1150 годишна от покръстване на българи. От народа се оценява, от обикновените българи и не само българи. Какво е вашето послание? Посланието, че да се напомня, че Свети Климент, преработил ученик на светите братя Кирил и Методий, преработил кирилица от графична форма на глаголица в кирилица. Да се покажем на целия свят, че е кирилица създадена от българин Свети Климент в България, в град Плиска. Това е посланието. Виждаме паметник на покръстителя на България, Михаил Борис I Михаил. Защо и той тук? Защото Свети цар Борис, покръстител български, приемаше най-активно участие както в създаването на кирилица, така и в налагането, така и в разпространението, което за моето съжаление пак почти никъде не се упоменава. Кирил Методий виждаме в дъното на двора и естествено кръста, който е така доста голям по мащаби. Да. Свети Климент е създал кирилица и понеже бил скромен човек и благодарен, и нарекал на името на своя учител Кирил. Нарекал и кирилица. В комплекса какво можем да видим още обаче? Параклис, той също си има своето послание и назад... Арменски кръст камък Хачкар и картинна галерия, която разказва за история създаването на кирилицата и има и малко теми от покръстване на българи, понеже тя беше създадена как църковна азбука, темите се преплитат.
Има ли какво да се желае като държавен подход, пък и общински, спрямо такива исторически места, като двора на кирилицата? Ако искате конкретизират за двора, ако искате изобщо и за тук място, където се намираме, на първата столица. Ви сте първи човек, който задава този въпрос. Бихме желали държавни управници да обърнат повече внимание както на двора на Кирилица, така и на град Плиска в частност. Защото, както казах преди малко, това е лицето на България, град Плиска. Ще се съгласите ли с мен, че един от начините чрез регионалните инспекторати по образование да бъде залегнато като екскурзия за учениците, примерно? Все пак е начало. Това трябва да стане на ниво министър просвета. И култура, може би. И култура, и туризма. Българският народ, разбира се, че е братски народ с арменския. Има много общо и в обичаите, и има историческа прилика. Той, че българите трябва да се гордеят със своето минало, със своите първоучители и трябва да продължат тяхно дело. Отзивите от страна на посетителите са похвални. Оцелихме група от Плевен, която бе на екскурзия в Плиска. Всичко направено е много красиво. Благодарим на тия хора. Да се помни, да се създава българското, каквото е било някога. Център на българщината, така ли да разберам се Обособилото? Да, направо. И откъде сте? От Плевенския край. Плевен. Имате чак от Плевен тук? Да. Какво ще разкажете, като се върнете във вашия край? Аз съм идвала, но много отдавна, като ученичка ли, с децата ли, не си спомня в началото, но тук специално това не съм го видяла. Не знам, тогава е било сигурно друго през комунистическото, но сега е, много. Сега е много красота. На децата съм взела и буквички да й разкажа, че това е голема работа. И съм на 80 години, съм починала. Такова нещо не съм виждала. Направо ми напълно. Какво сте най-много очарована? От какво сте очарована? От всичко. И Параклисче, и там се помолих, и галерията нямам думи. Голяма работа. То човек, който го е направил, е много умен и заслужава голяма похвала от нас. Но той е тук до вас, ако искате, можете лично да го поздравите. Ето тук е господина с белите дрехи. Това ли момче? Благодарим това на този момче. мъж. Да, ето този е господин. На 80 години съм. Разбираш ли български? На 80 години не съм виждала такова нещо. Много ми харесва всичко. Всичко, и галерия, и Параклисче, и всичко, което сте направили. Да сте жив и здрав, да ме надминете много с годините. И хубави работи, така и да създавате. Моите впечатления са, че това е нещо уникално. Не само за нас, за България, това е уникално. Ние сме дали азбуката на половината, както се казва, не само на Европа, на половината свят. И на нашата азбука, на кирилицата, говорят много народи. Това, което може само да ни радва и да се гордеем с него, с тези двама братя, които са били много упорити. Да, и са създали нещо, което е безценно и което за милиони години напред ще бъде много, много добро. Младите трябва ли да са тук? Младите трябва да са тук. Щом са умни и желаят да учат някъде, да постигнат нещо повече, зад граница нека да се научат, но да дойдат тук да се реализират, защото България плаче, майка България плаче за тях. До сега гледахме предимно откритата част на двора на кирилицата. Комплексът има обаче своята пъстра галерия от картини, в която хронологично може да се види историята на българската кирилица и покръсването на българският народ. Дори се оказва, че Борис Михаил I е покръстен от арменец или още тогавашния патриарх на Византия Фотий. Целта на галерията е разказвателна. Минайки през нея, човек научава почти цялата история на създание на кирилица. Всяка една картина си има своята история, но ще ви помоля да кажете защо фигурира патриарх Фотий и каква е неговата история. Има ли нещо общо с арменците? Ви кажете. Има. Първо, патриарх Фотий беше преподавател на Свети Кирил в Магнаурска школа. След това той станал патриарх на Визанция и по сведение от житията покръстил цар Борис. Така че той се явява покръстител на български народ. От арменски происход? Да, той е арменец. Да. Следващата картина е така също много интересна. Събития в Плиска 893 година, когато цар Борис се отказва от престола,
Ослепява сина си Владимир Расате. Обявява кирилица за официална азбука, гони градско духовенство. Обявява Симеон за цар на България и мести столицата от Плиска в Преслав. Това всичко беше в град Плиска. А той го ослепява, защото се отрича от заветите на бащата, нали? Да, защото иска да се завърне към езичеството. Тогава това беше държавна измяна и трябваше да се наказва много строго. Къде са правени тези картини? Предполагам, че специална поръчка сте дали. Да, всички картини са поръчка от двора на кирилицата. Специално тези картини е правила художничка от София Михайла Михайлова. Алея на писателите от държавите, използващи кирилицата. Това е най-новия ви проект или греша? Проекта да направим зала създаване школа на българска писменост в град Плиска и да направим алея на писатели от всички народи и религии, които творят на кирилица. Посланието да покажем величието на кирилица и мястото на създаване. Благодаря ви, че бяхме заедно с предаването Изгнаници клети. Уверявам ви, че всичко, което чухте и видяхте, е поднесено максимално конструктивно и искрено. Желая ви приятна и спокойна вечер.